Попитахме Lenovo ThinkPad от серия T. Как би реагирал, ако залеем клавиатурата му с малко вода? И още малко вода? Всъщност, с много вода. Попитахме Lenovo ThinkPad от серията X. Как би реагирал, ако върху клавиатурата му попадне пясък? Или по-точно, ако я засипем цялата? Или пък, ако неволно го изпуснем върху твърда повърхност няколко пъти. Всъщност, тези лаптопи се оказаха не особено общителни, каквото и да се опитвахме да направим с тях. Така е, когато си зает и работиш. Lenovo ThinkPad. Много работи, малко се оплаква. ThinkPad от Laptop.bg.